Здравейте, аз съм Христо и днес в офиса на KBC Global Services ще ви срещна с Даниел, който пише двойките и шестиците на изпита по сигурност. Дани, здравей! Здрасти. Ти се грижиш за сигурността на доставчиците на апликации, така? Точно така. Какво значи това? Third Party Security Assessor означава, че аз се грижа да могат нашите клиенти да използват услугите, които ги предоставят трети страни по сигурен начин. А коя е най-интересната част от твоята работа? Най-интересното е, че е изключително динамична. Всеки ден мога да се сблъсквам с различни видове бизнеси и така доста се обогатявам. Винаги мога да науча нещо ново. Кажи ми за някое предизвикателство, срещу което си се изправил в твоята работа. Примерно доставчик на електронен подпис, който за нашите клиенти трябва да бъде подсигурено, че той е достатъчно сигурен като такъв, за да може KBC Global Services да работи с тях. KBC Global Services предлагат много бенефити. Точно така. На тебе, кой ти е любимия? Ами определено мога да кажа, че за мен най-добрият бенефит е преференциалните условия по ипотечните кредити. А любимото ти място в офиса? Залата, където е джагата, гейминг рума. Да. И кухнята, защото там съм се запознал с доста от моите колеги, там е място за социализация, пък и обичам да си хапвам. Те са и в съседство, първо сте в кухнята, след това малко релакс в гейминг залата. Абсолютно, И да. после пак на работа. Абсолютно. Няма да задържам повече, благодаря ти. Благодаря ти, аз също.